За четвърта поредна година кампанията Да оставим следи, на която Българската национална телевизия и медиен партньор се ангажира с каузи, свързани с здравето. Тази година целта е закупуване на първата педиатрична линейка в България и транспортен ковьоз към нея. За популяризиране на инициативата се събраха едни от най-популярните музиканти в България. Вижте защо. Кампанията Да оставим следи вече четвърта година помага на болници, дарявайки чисто нова апаратура. Сега събират пари за първата детска линейка в България и транспортен ковьоз към нея. Вътре всички уреди ще са специализирани за деца, а транспортния ковьоз е нещо изключително необходимо, което ще, всъщност ще спаси много животи, защото в момента, за да се транспортира едно бебе от някоя болница до неонатологично отделение, го увиват в одеяло. За да се популяризира кампанията, едни от най-известните наши изпълнители са записали благотворителна песен. Не виждам някой да може да остане безучастен към тази кауза. Да успеем да събудим малко съзнанието на нашего брата българина. И стига сме викали неволята, крайно време сами да си помогнем. Всички тук сме дошли с най-добро чувство да участваме по някакъв начин, да допринесем и ние с нещо, с една малка частица за доброто на всички. От сдружението споделят, че съвсем скоро песента ще се завърти по българските радиа, а видеоклипът към нея ще бъде готов преди Коледа и ще бъде пуснат по телевизията.